Здравейте всички, които гледате, аз съм Тея. Те Herobrine Craft BG и днес ще играем Minecraft Herobrine. Както виждате, съм се спавнал на изключително готин база, защото тук има пирамиди. Всеки знае, че се казва Desert. Така, днес ще търсим пирамида, макар че няма да стане. Все едно, все пак да потърсим. Търсим другото дърво. Защото трябва да започнем именно сървайвала, но дърво, като гледам, няма наблизко. Както виждате, както знаете, в пустинята няма дърво, защото виждали ли сте в пустиня дърво? Просто това е отговор. Целият отговор и само напред ще се движим. Мъгъ, какво е това? Мъгъ, пирамида. Мъгъ. Много странно. Жалко, че няма дърво. Жалко. Мъгъ. Добре. Мои драги зрители, ще се върна, когато намеря дърво. И така, върнахме се, намерих дърво някъде си. И така, сега влизаме в пирамидата. Тъфа. И така. Сега, първото беше тъпо. Така, все едно първото. Второто е много готино. Така. Така, пак малко проблем. Всъщност проблем. Така. И така, желязни улици. Ако сте чули някакъв звук, това е проблем просто. Така. И това беше много късметлийска пирамида. Така, качваме се. Да. Тентита, се умират, какво ще ги правя. Карче. Ако знаете нещо, с тентитата може. Така. Остави го така. И така продължаваме. Така ще се разделим, когато стане нощ. Защото няма да има смисъл да е нощ и така. Все едно продължаваме с сървайвъл. Така. Както знаете, не се казва сървайвъл. Пак за преден път малко проблем. Така. Много често навлизат. Плимба. Супер. Това е много късметлийско. Имам много такова. Тикви. Няма да има нещо. Праси. Добре, казах, няма да има. Ще има ли нещо и то излезе? Още прасета. Окей. Никакъв си форест. Аз съм много бърза сега, чак го заблязах. Добре, се едно. И така, както виждате, не е нощ. И ще убием прасетата. Ето. Убихме го. Скоро ще трябва да се разделим. Така. Умирай, прасенце. Върни се. Така, дали убием това. Същия тъп. Не съм много тук, ако си мислите, не. Иначе чак да видя пирамидата, аз чак да ви случа, както знаете. Както всички други. Не знам. Така, открих ги некъде назад. Не знам. По целия океан. И... не знам. Не, пъсикам се, не съм първо препол. До мен е там пустинята. Некъде там се разходих и видях плейн. Не плейнба. Да, плейнба ми се разходих се и видях това форест. Както в момента съм с него. Омага, бачи брадвата. Щупих една гъба и тя се щупи. Макар че цяла гъба, това е чудо за да не се щупи. Добре, трябва да направим кабел. Намерим кабел, за да направим. Ако кабел стана се прави, ще да е просто много добре, нали? Добре. Така. Кабел. Излез при татко. Не. Защо не си го изкупа? Ще го търся. Виждали ли сте по... Акациева гора! Супер. Там също има коне. Окей. Добре. Не съм сигурен, не съм нормално. Нещо такова. Така, все едно. Купаем си. Ето, кабел. Първите ще ги изхъблим за такова. Добре, аз си препълних в инвентар от тая пустиня. Окей, не знам защо бе. Хайде. Така, трябва още кабел. Но...
4, 5, 6, така, 6. Едно ще е това, другото ще е братва. Аз така да научих правя, защото да ми е по-лесно да ги правя. Така, слагам си ги в инвентара и после ще ги потопа, братва. Забравих, че братва нямам. Така, може би се струва странно, но аз така мислих те кокошки за такова. Хаби ми се дървото нещо и почвам с каменното. Така, я. И скоро ще трябва да се сбугуваме. Не, пазика се. Няма да се сбугуваме. Все едно няма права повече клипове. И така. Трябва да се направя скин. Добре, трябва да има патент на Майнкрафт, което няма да стане скоро. Защото аз не знам как да го направя. Не съм голямото про да си правя нещата. Следно един мой приятел си направих в YouTube страницата с помощ на моя приятел. И така, продължаваме да обикаляме. А гъбка не ми се обирам. Няколко гъби също събрах. Охо, майко, айде обирай гъбата. Форест. Чакай бе, забравих дърво да чупа тук. Така, да ми даде фиденка. Така. Добре. Тук никакви коне няма, всъщност. За жалост. Така, трябва да си мина този режим, просто много е гаден. Мразя... Базикам се, не го мразя толкова. Така. Така, сега. Ще ви кажем. Довиждане. И... Така, вие бяхте моите зрители. Аз бях Herobrine Craft BG и до скоро!